О, 9, аз съм си имал 261, 200 на Майнкрафт. Първото нещо, което ще показа не знам дали съм го показал, ако съм го показал, не знам дали съм го показал за сигурност. Затова ще го видя, ще ви покажа какво да правиш на Кръчев. Това не е мое, просто нахлух едно тъпо село, което аз спамнах всичките видеи. Бързо. Къде ми е? Ей, ми е къщата. Вижте колко дъжди трябва да се пътува. Ева, бе. Това ще показва. Бе. Please. Тапа. Не. Извините малко. Айде спри да мога да разбере, мангал! Оставя да бе! Мангал! Мангал! Бе, аз скоро ще вляза. Сега гледайте. Ако имам нови абонати, вижте какво намерих. Само да кажа нещо. Сега мисля да ще създам къстав термина. Добре. Май да ще създадем къстав термина не е лоша идея. Но първо да я покажа. Да се убия. Вижте. Добре. Малко е изковано. Да не казвам малко, ама... Сега се изкувам. Не. Не бе. Вижте хора. Те да гледат скриповете ми. Сега да ви покажа. Вижте. Добре, сега само трябва да изляза. Аз не знам как да изляза. Ендерман. Какво? Чакай. Сега се върнах. Майнкрафт много ми е тъпо. Изгубих се в нея мина. И сега изснима на Monster Legends. Една от много яките ми. Една от игрите, дето преди играех, ама се сетих да се изтегля. Вау, но вече. Много да сме на коите. Виж колко неща сега клепаме.
Pineapple pen. I have a pen. O, fai sistema no te. Non mi trago. Pineapple pen. Sabe ficar no teu cole, me gostou. Tchau, tchau. Dei escola, né? Някой друг да приключи сок.